Папе, ако се окупаеш, ще те спукам от музика. Не, той ще дава цялата газ и в момент ще има стъпление и се стреля. Значи папи ще бутне някой кулер сега. Трябва да не бутне някой стълб. Знаете ли какво предизвика папи? Ще тежи 2 тона и 7 баха, разбираш? Там остана край. Томи, виж сега как прави... Това ти беше. Да, много. Виде да седиш там, човек. То е луд. Ай, дигни тази кола нагоре, бе! Бягайте оттам, хора. Там не дайте. Там идете дъщите, да. Папи! Венци, пали да подгряваш. Сега загрявам му този дете. Идвай тук тогава. Какъв проблема е човек да влезне и да излезне от тук, човек? Нищо си. Това ли е предизвикателство? Това е за това ми предизвикателство. Значи вече 3 коли ще го оттъпкат, мане тогава ти, не? Човек, добре, нафърляй сега какво искаш, бе. Ето виж сега колата 4 по 4 как ще излезне, гледай сега. Просто гледай. Това е ESP без газ.